първото място. Ето го и първия съдийски сигнал на Воленчинков. Започна дербито на 27-я кръг, а е като цяло на втора професионална футболна лига. Към тези промени ще се насочим след това нападение на Спартак. Даниел Начев добре намери Виктор Митев от удар на Ахмед Ахмедов и това е 1-0 в полза на Спартак Варна. Страхотно нападение на гостите, които още в третата минута откриват резултата. Виктор Митев с перфектно центрирана на отляво качи топката на главата на Ахмед Ахмедов, който обикновено не прощава от такива положения, за да отбележи 14-я си гол в началото на сезона. И по този начин да излезе еднолично на върха на голмайсторската класация, поне към този момент. Още веднъж именно Ахмедов даде началото на атаката с подаването към Даниел Начев. След това Виктор Митев буквално задължи своя съотборник да отбележи. Тук Георги Динков с закъснели действия. Никакъв шанс и за Димитър Шейтанов да реагира, макар че топката бе насочена в центъра на неговата врата. Удара беше от твърде близка дистанция. Нивото на втора лига. Поне тук трябва да са доволни от това, което виждат. Интересен футбол наблюдаваме. Сега опит на домакините за нещо по-интересно. Борислав Маринов с първи точен удар за септември. Борислав Маринов определено има самочувствието да опитва далечни удари. Той пък отбелязва и двата гола. Мехмед Сабри, той пък още по-добре намира Румен Руменов. Това е опасно! Удар на Румен Руменов. Отчитам още една опасност пред Димитър Шейтанов. Този път за късмет на вратаря на домакините и на неговите съотборници. Ударът на десетката на Спартак премина в страни от вратата. Че пробва удари с двата крака. Сега Ахмед Ахмедов, какво положение Димитър Шейтанов спасява. 20 минути от началото на двубоя. А Спартак Варна води само с 1-0. Тук Димитър Шейтанов остава своя отбор в двубоя. Много хубав удар на Ахмед Ахмедов. Но още по-добра намеса на Шейтанов. И това нападение на гостите. Ивейро Меш с подаване към Ахмед Ахмедов. Крайна сметка Даниел Начев завърши атаката с още един далечен удар и още едно страхотно спасяване на Димитър Шейтанов. За 25 минути гостите от Варна създадоха толкова работа на Димитър Шейтанов, колкото може би той не е имал в последните срещи на септември. Но още веднъж много добра намеса на Шейтанов. Трябва да поздравим и Даниел Начев. Хубав пас сега на Даниел Начев. Ивейро Меш сам срещу вратаря и брилянтна намеса на Димитър Шейтанов. На Александър Цветков с дълго подаване към Ахмед Ахмедов. Топката достигна в краката на Ивейро Меш и това е дуспа. Дуспа в 40-та минута. Сериозни претенции сега пък от страна на домакините за това отсъждане на Воленчинков. Иво Колев също е наобиколен от играчите на септември. Тук малко случайно топката достигна до Ивейро Меш. Тук как топката се удари в Захария Танасов. Поне от това последно повторение, което виждаме, по-скоро това е страхотна възможност за Румен Руменов да направи предината на Спартак Варна. Два гола, засилва се Румен Руменов, технично изпълнение и с помощта на градата топката е в мрежата на Димитър Шейтанов. 2-0 в полза на Спартак Варна в 42-та минута. Дали пък соколите не правят огромна крачка към трите точки. Още веднъж много технично изпълнение.
усети ъгъла Димитър Шейтанов, но топката бе насочена прекалено технично. Гостите Румен Руменов, страхотно подаване към Ахмед Ахмедов. Ахмед Ахмедов на добра позиция, финтира защитник. Топката е в краката на Румен Руменов, той разминава Димитър Шейтанов. Каква е намеса на Сен Георгиев от самата гол линия. Двата отбора много бързо дигнаха оборотите. Тук е контратака като по учебник. И единствено факта, че Асен Георгиев бе застанал на точното място в точния момент. Спаси септември от инкасирането на трети гол. Стоян Арсов не е в близост до играча на септември. Не позволи тази смяна да се извърши. А какво спасяване сега? Мартин Стоянов с далечен шут. Пробва рефлекса на Никола Виденов. Вратаря на Соколите обаче с още една страхотна намеса. Наказателното поле. Александър Цветков, удар на Цветков, спасяване на Димитър Шейтанов. Ангел Гръчов сега, още едно спасяване на Димитър Шейтанов. Какъв мач с такива грешни пасове, няма да се получи. Нарушение сега на Асен Георгиев, който има вече един жълт картон. Това ще бъде втори жълт за него. И септември ще доиграе този двубой с човек по-малко в последната минута на редовното време. Асен Георгиев, ето за това нарушение. Още тук